الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за тези последователи първо име Хазрат Убайд бин Зайд Ансари. Неговото отношение племе Бану Илам и битката Бадър и Ухуд той участвал. Хазрат Мааз бин Риба от баща си каза, че от мой брат Хазрат Халад бин Рафи с него, с пророка саллалаху алейхи ва саллям, се яздейки на една камила към битката Бадър отидохме. Убайд бин Зайд беше с нас, докато ние пристигнахме до мястото Баид, който е по-близо до Роха място. Нашата камилия седна и в другата случка също разказах същата случка. Нашата камилия седна и аз се молих, че Бог за теб се молим, че ако ще пристигнем в Медина, ние ще колим на тази камила. В такава положение бяхме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям мина до нас. Той ни питал, че какво стана с двама ви. Ние разказахме цялата случка. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна до нас. Той прави вузу и в вода той сложи от устата и след това той наложи малка вода в устата на камила и на неговото тяло и на малка вода той хвърли пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото тялото на камила, че от след това той се моли, че Бога Рафи и на двама трябва да се яздат на тази камила. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям минал там и ние също пристигнахме до пророка саллаллаху алейхи ва саллям в мястото на Мансаф и ние се срещнахме с него. Нашата камила беше най-напред от другите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на нас и той се усмихна. Ние така вървихме, докато ние пристигнахме до мястото Бадър. И когато се върнахме от мястото Бадър, нашата камила седна на мястото мусалла и така ние колихме и дадохме на бедните мястото на тази камила. С него Хазрат Убайд бин Зайд също беше с тях. Хазрат Захир бин Харам ал-Ашари беше един последовател. Той също участва в битката Бадър. Негото той беше от племе Ашджа. Битката Бадър той се участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Анас бин Малик каза, че от хората, които живееха в селата, беше един човек, който беше Захир. Той за пророка саллаллаху алейхи ва саллям от селото докарваше подаръци и когато той се върнеше, пророк саллаллаху алейхи ва саллям също на него също даваше много подаръци и пари. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Захир е нашия приятел от едно село и ние сме неговия приятел от града. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям обичаше на него. Хазрат Захир и не беше много красив. Един ден така беше, че Хазрат Захир в пазара продаваше нещо, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям
дойде при него и отзад той докосва на него гърдите си. В една традиция пише пророк саллаллаху, идвайки от назад, той сложил своите ръце на неговите очи. Захир пита, кой е, ставете на мен. Когато той се обръща, той гледа, че това беше пророк саллаллаху. Тогава Хазрат Захир, когато малко назад гледа, че той е нашия пророк, той се чувства, че той е нашия пророк. Тогава гърба си той търкеше с гърдите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям усмихвайки каза, кой ще купи на тази слуга? Захир каза, че о моя пророк, тогава няма никой ще купи на мен. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че пари Бога ти си много скъпа търговия. Пари Аллах ти си много скъп човек. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху на Набия Карим саллаллаху алейхи ва саллям на същата случка на едно място каза, той каза, и така един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде в пазара. Той гледа, че един много беден последовател, той не беше много красив, и в много топло време той работи там и неговото тяло беше пълен с пот. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям мълчаливо отиде при него и както децата играейки и скривайки поставят ръцете си на очите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям същото мълчаливайки постави своите ръце на неговите очи. Той докосвайки ръцете каза, че това е ръцете на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. С обич пълно тяло с пот той започна да търка с облеклото на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се усмихна и най-накрая той каза, че аз имам една слуга, някой ще купи на това. Той каза, о моя пророк, в света кой ще купи на мен? Той каза, не казвай така, пари Бога ти си много скъп човек. И много те имаха, получиха обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, всеки човек, който живее в град, той има приятел в селата, и семейството на Мухаммад, на неговия приятел от село е Захир бин Харам. Той след това преселил в Куфа. Следващия последовател Хазрат Зайд бин Хатаб. Той беше големия брат на Хазрат Умар. И преди Хазрат Умар разияллаху анху да приеме исляма, той прие исляма. Той беше в началните хора, които приселили към Медина, битката Бадър, Охад, Хандак и Худайбия и Бейте Резван. Във всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави на него събратия с Хазрат Уман бин Ади, двама последователи. В битката Ямама станаха мъченици. В битката Охад Хазрат Умар и каза, че в им Хазрат Умар каза на своя големия брат, да вземеш моя риза с желязо да носиш, и Зайд носи това за малко време, след това се върна на Умар и той каза на Хазрат Умар, че аз също искам да стана мъченик, както ти искаш. И двама изоставиха тази това облекло с желязо. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза,
че гледайте на своите слуги и дайте на тях от това, което вие ядете, и дайте на това облекло, което вие самите носите. И ако някой ще върши някакъв слабости, тогава ако не искате да им прощавате, тогава продавайте на тях, но не наказвайте на тях. В битката Ямама, когато мусулманите ослабваха, Хазрат Зайд бин Хаттаб с висок глас каза и се моли, че о нашия Бог, аз на моите приятели, които изоставят полето на битката, съжалявам. И мусулман каза и другите, които хора вестиха, и аз не съм с тях. И след това, вземайки знамето в своите ръце, отивайки към враговете, той воюва и докато той стана мъченик. Когато Зайд стана мъченик, аз Умар каза, нека Бог да бъде милосърден с Зайд, моя брат е по-напред в две добрини. Той прие исляма преди мен и той стана мъченик преди мен. В една традиция пише, че Умар Мутамим ибн Вайра и че той разказва поема за Малик бин Вайра. Аз Умар каза, че ако аз щях да казвам някоя поема, аз също щях да казвам поема на моя брат Зайд. Тогава Мутамим бин Вайра каза, че ако моя брат и така отиваш към този свят, тогава както вашия брат отиде, аз няма да съжалявам. Аз Умар каза, че до сега никой не е така говори с мен, както ти си говори. Така тази случка е разказана за Умар. На Хазрат Нувайра каза, че колко имаш болка за своя брат. Той гледа показвайки на своя око, каза, че моето око няма светлина заради моя брат. Аз за толкова плачих, че моя око плачеше. Умар каза, че това е толкова дълбока болка, че никой няма толкова болка в света някой друг човек. Тогава Умар каза, че нека Бог да бъде милосърден на Зайд бин Хаттаб. Ако аз щях да казвам поема, аз щях да пиша една поема за Зайд, както ти си написал една поема своя брат. Тогава той каза, че о Амирул Муминин, ако моя брат в битката Ямама щеше да стане мъченик, както вашия брат е стана мъченик, тогава аз нямаше да плача на своя брат. Това отиде действа на сърцето на Хазрат Умар и той има спокойствие. Хазрат Умар казваше своя брат, когато вятър върви, и аз чувствам ризмата на своя брат Зайд. От приятелите на мусулман каза, Даджал бин Уфва, той беше убит от ръцете на Хазрат Зайд бин Хаттаб и неговото име Муар също пишат. Онзи човек, който при исляма приселил и четеше Корана, и след това той стана част приятел на мусулман. За това винаги да се молим, че нашето край да стане добро. Той каза, че слушах на пророк саллаллаху, че той стана част на своя пророчество. Това беше много голямо изпитание за Бану Хунайфа. Аз Абу Хурайра каза, че аз отидох при пророка саллаллаху и седнах при него с няколко други хора и Диал бин Уфва също беше там. Той каза, че един човек седи тук, че неговото уста ще стане в огъня, толкова колкото е планината Охот. Чрез него той ще заблуждава на един народ. И след това той беше, аз винаги имах страх, че Раджал бин Унфа, той отиде пари мусулман каза, и той свидетелства, че той е пророк. В битката Ямама той беше убит и Зайд бин Хаттаб убива на него. Зайд бин Хаттаб, Абу Марим ал-Ханафи
той прави мъченик на него. Аз Умар един път Абу Марим, когато той прие исляма, каза, че дали ти си правил мъченик на Зайд? Той каза на о Амирул Муъминин, Бог на Хазрат Зайд е дал уважение чрез моите ръце и аз нямам унижение от неговото ръце. Абу Умар каза на Абу Марим, че в битката имаме мусулмани, колко хора убиваха на вашите хора. Те казаха 1400. Аз Умар каза, че бесел катла, че колко лоши хора са, които те убити. А Марим каза, цялата хваля е на Бога, който ми е дал живот, докато че аз се върнах на тази религия, която той е дал на своя пророк и на мусулманите. Аз Умар се радва думите на Абу Марим. Абу Марим той стана кази за съдия за Басра, град Басра. И следващия последовател Хазрат Убада бин Хашхаш. Хазрат Убада бин Хашхаш Вакди каза, Абда бин Хасас каза негото име, Ибн Манда Абада бин Хашхаш Амбари каза негото име. То племе Валид беше. Хазрат Джазар бин Зияд него, то беше него брат от Чичу, той беше приятел на Бану Салим. Убада бин Хашхаш в битката Бадр участва. Кайс бин Сайб в битката Бадр той арестува. Убада бин Хашхаш стана мъченик. Хазрат Нуман бин Малик, Хазрат Муджазар бин Зияд и погребиха в един гроб. Следващия последовател, за който Хазрат Абдулла бин Джад. Неговия баща беше Джад бин Кайс. Абу Вахаб беше краткото име. Неговото отношение е племе Бану Салма, който е племе от Ансар. Хазрат Муаз бин Джабал от майка беше брат на него. Хазрат Абдулла бин Джад в битката Бадр и Ухуд участвал. В битката Табук пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Хазрат Абдулла бин Джад неговия баща каза на неговия баща Абу Вахаб, че тази година ти не излизаш с нас за битката. Абу Вахаб каза, не позволете на мен и не давайте някакво изпитание, аз не мога да излизам. Моя народ знае. Преди пророк саллаллаху алейхи ва саллям той каза, моя народ знае, че аз много харесвам жените. Бану Асфар ще гледам на техните жени, тогава не мога да търпя себе си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ти казваш така, че позволява на него. Хазрат Абдулла бин Джад отида при своя баща, когато той знае, и каза на своя баща, че защо ви отказахте на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и кълня се името на Бога. От Бану Салма вие сте най-богатия човек, че вие да участвате в тази битка. Нито не вие излизате за битката, нито давате някой язди на вашите коня. Той каза на своя син, и това е истината, че защо в тази топлина да излизам към Бану Асфар. Кълня се в името на Хурба, където беше къщите на Хурба. Аз много имам страх от тях. Той нямаше кураж как да излизам за тях и да участвам с тях за битката. О моя син, им кълня се името на Бога, че аз знам какво има в света. И знам, че какво има в света. Слушайки Хазрат Абдулла, той стана строг на своя баща, каза, че кълня се името на Бога, че ти си измамник. И Бог ще каже нещо в Корана за вас, което ние ще четем. Аллах ще каже, че ти си от един от измамниците. Тогава баща на Абдулла
хвърли своята обувка на лицето на Абдулла. Абдулла отиде там, не отговори на него. Джад бин Кайс беше баща на Абдулла. Там пише в една книга, че каза, че той участва в Худайбия, но когато пророк Расул прави бейт на той не участва в бейт и казват, че след това той иска прошка от Бога. Той почина във времето на Усман. Следващия последовател Хазрат Харис бин Ос бин Мааз. Той глава на племе Ос беше, той внук на участва в битката Бадър. В 28 годишен беше, когато той стана мъченик в битката Ухуд. В други традиции пише, че той не стана мъченик в газвата Ухуд. Аз Айша разиаллаху таала анха каза, че в битката Ухуд аз отидох след хората. Аз слушах някой идва след мен. Хазрат Саад бин Мааз беше и неговия Харис бин Хос, неговия внук също беше, който вземеше своите оръжия. Тази традиция каза, че след Ухуд той беше жив. За Хазрат Харис казват, той беше от онези хора, които убиваха на Кааб бин Ашраф. И той имаше рана в тази нападение и излизаше кръв. Последователи, вземайки на него, дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Кааб бин Ашраф беше този човек, който правейки договор. Той беше от главата на Медина. Той раздаваше разногласия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям заповядвал за неговото убиване. Той как стана ранен, така там пише, че Шара Умдатул Кари में има тълкование, че Мухаммад бин Муслима със своите приятели нападнаха на Кааб бин Ашраф и убиваха на него. Един неговия приятел, Харис бин Ос, той стана ранен от своите приятели сабията и вземайки на него, взеха и докараха в Медина и отидоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Хазрат бин Ос неговата рана постави своята от устата и след това нямаше болка на тази рана. Това Кааб бин Ашраф, който има случка за убиване, защото той беше убит. Разказах това преди няколко за Башир Сахиб пише, ще сега разказвам няколко същите неща. Кааб беше евреин от религията, но той не беше евреин, той беше арабин. Него баща Ашраф от Бану Набан беше много голям човек, който имаше връзки с Бану Наим в Медина и стана приятел с тях. И толкова той имаше сила и кабила Бану Наис беше глава. Абу Рафе ибн Кайк, той дал своя дъщеря на него. От същата дъщеря се роди Кааб, който се роди, той стана по-голям от своя баща. Че в серията араб всичките евреи мислиха, че той е техния глава. Кааб беше с голямо тяло и той имаше, можеше да говореше с много, произнасяше много добър реч и беше поет и много богат човек беше. И от другите опитни хора на своя народ той раздаваше на тях пари. Но като характер той беше много лош човек и измамаше, той правеше много лоши неща с хората. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато преселил в Медина, Кааб бин Ашраф с другите евреи
участва в договор с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Там дълго тълкуване. Аз ще разказвам накратко. В този договор, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям и евреите правиха за мир и приятелство правиха в Медина, но скривайки Каб имаше омраза към исляма и за пророка. Той участва в договора, но в сърцето му беше измама и враждебността и омраза към исляма. Заради това, че той имаше огън срещу исляма. Заради тази враждебността той скрито говореше срещу исляма и срещу пророка саллаллаху алейхи ва саллям и исляма. Той стана един враг. Пише, че всяка година на евреи раздаваше пари, но когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям присели в Медина, тези хора дойдоха пари него да вземат пари от него. Той в домите разказва за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза на тях, че какво ви мислите за него от религиозните книги, дали той е истинския пророк? Те казват, че той е същия пророк, за който пише в нашите книги. Който имаше омраза към исляма, той посува на тях и се ядосва на тях. Тези пари, които раздаваше на тях, той не им дал. Евреи ходжи, когато нямаха пари, и след малко време пак се върнаха при него и казаха, че ние не разбрахме нещата, знаците. Ние мислихме дълбоко, пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е същия пророк, за който е написано в нашите книги. И Каб много се радваше с този договор и той им дал пари. И те също взеха пари от него. Това беше враждебността за религия. Мирза Башир Ахмад Сахиб пише. Това беше враждебността за религия. Това няма обвинение срещу това, че или да казваме, че Каб да бъде убит. След това истината е това, те враждебна на Каба стана много лоша. И най-накрая в битка, след битката Бадър, той стана така, че той бе стана един много голям и силен враг на исляма. И стана много лош човек за мусулманите. Първо той мислеше Каб, че мусулманите, че тяхната сила за вяра е временна сила и ще свърши. И след това пак те се връщат към своята религия. Но когато имаше победа на мусулманите в битката Бадър и много глави на Курайш бяха убити, тогава той притеснява. И след това той с всичките си усилия да унищожава на исляма и да даде вреда на исляма, той правеше тези неща. И най-първото показва своята враждебността в битката Бадър, когато хората казаха, че мусулманите победиха на куфарите. Той каза, това е лъжа. Това не е истинска новина. Но когато това стана, истинската новина дойде в Медина, както преди казаха, че след това той напредва в враждебността срещу исляма. И след това той, когато мусулмани се върнаха от победата на битката Бадър, той отиде в Мека и там отивайки със своя език и с думи и речи и с поеми, това тази огън, който беше в сърцата на Курайш, той е дава сила на този огън и в техните сърца. Той е сложи, че те да станат най-големите врагове на исляма и на мусулманите. И техните гърди бяха пълни
срещу враждебността на исляма. Това беше Каб. Когато стана един ток в техните чувства, той ги събира в хана Каба и дава на тях пардете на Каба и взе, че те трябва да се кълнят, докато на исляма и на основателя на исляма на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще ги унищожават, до тогава няма да помират. И с неговите думи в Мека стана един бунт. И след това той отиде в другите племена и той говори там срещу исляма. И за мусулманските жени той говореше лошите думи със своите поими, с много лошите имена. Той разказваше за жените на исляма, че жените на семейството на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той говореше в своите поими срещу тях също. И много говореше за своите поими, разказа за своите поими. Най-накрая, че той прави разногласие да убива на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той да ще покани на него в своята къща. И от няколко младите момчета да убиват на пророка, но с благословена воля тази измама не беше успешна. И когато това ясно стана, че той чупи своя договор и той разпространява враждебност срещу исляма и опитва да убива на пророка, и толкова измами той направил срещу исляма, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям заради този договор, който той направи след идването в Медина с хората на Медина, в там беше той беше голямата сила на мусулманите. Той каза, че Каб бин Ашраф заради своята работа сега трябва да го убивате. Той каза на своите последователи, трябва да убивате на него. Но по това време заради Каб бин Ашраф времето в Медина такава беше, че ако така зоват на това и убиват на него, това беше, че в Медина да започва една война. И колко хора ще бъдат убити. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тази война той да спира. Той решил, че мъчеливо да убиват на него. Затова той дал тази работа на от племе Ос, Мухаммад бин Маслама, един много последовател, и каза на него, посветва на него пророк, че както той да постъпва, кабила Ос, Саад бин Муаз трябва да посветва на него. Мухаммад бин Маслама каза, че моя пророк мъчеливо да убива мене, може да казваме нещо на него и да извадим на Каба от неговата къща, да убиваме на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се мълчи. Той каза, да, добре, каквото вие може да поставете Мухаммад Муслима с света на Саад бин Муаз, Абу Найла и двама-трима сахаби взе с тях, отидоха в къщата на Каб и каза на него, че нашия един пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че взе има садка и ние искаме заем от теб. Той много се радва. Той каза, че вие един ден ще дойде, когато вие ще оставите на него. Мухаммад каза, ние и починяваме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Сега гледаме,
че какъв успех ще има, но ти казвай, че ще дадеш пари на нас или не. Той каза, ще ви дам, но дайте нещо на мен. Те казаха, какво искаш? Този лош човек направо каза, че изоставяте вашите жени пари мен. Те се ядосваха, че ти си лош човек да ти дадем своите жени. Той каза, дайте своите синове, това не е възможно. Не може да сели араб да говори срещу нас. Ако ти искаш, ние ще даваме нашите оръжия пред него. Тогава Кааб се радва, беше съгласен. Мухаммад Маслама и неговите приятели казаха, че през нощта ще идваме. Когато нощта дойде, те вземаха своите оръжия, отидоха, извадиха и на него, неговата къща, и взеха на него и след това те убиваха на него. Когато убиваха на него, Зайд, за който разказвам, той стана ранен. Една сабия прави ранен от своите хора на него. Когато той беше убит, отивайки пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те казаха селата селушка. Сутрин, когато излиза новина, че хората, всичките евреи много се ядосваха. Следващия ден, сутрин, някои хора дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям от евреите и казаха, че нашия глава Кааб бин Ашраф е така убит. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушайки каза, той не каза, че аз не знам, не стана такава нещо. Той каза, вие знаете, че какви лошития той вършил Кааб. След това и каза, че как той чупи своя договор, как той произвежда новата война срещу исляма и неговата враждебност. Тогава се страхувайки, те мълчиха, те знаеха, че това е истина. И това беше неговото наказание. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, вие знаете, трябва в бъдещето те да правят договор за мир и тази враждебност да изоставите. С тяхно съгласие ново договор написаха евреите с мусулманите да живеят с мир и да пазят себе си от разногласията и отново правиха договор. Този договор Хазрат Али разилата рано дадоха на него. В историята няма никой пише, че евреи никога разказаха на Кааб бин Ашраф и да обвиняват на мусулманите. Защото те знаеха, че Кааб беше такъв човек, че имаше наказание за него. Хазрат Мирза Башир Ахмад се пише, че западните историци обвиняват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям направил този, то прави убит на това, то не беше правилно. Той пише, това не беше такъв убиване, защото Кааб бин Ашраф с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, срещу пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той прави един договор за мир и той прави договор, че срещу другите врагове той ще помага на мусулманите. И с мусулманите той ще стане един приятел. И също в този договор той каза, че както ще има власт в Медина, в това пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще стане глава. И всичките разногласия той ще решава. И всички ще приемат неговото решение. На това Мирза Башир Ахмад пише, че в историята пише, чрез този договор евреите, когато имаха разногласия или проблеми, идваха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той заповядваше на тях. В такава положение Кааб чупи всичките договори и остави всичките договори зад гърба, хвърли и с мусулманите, че с власт срещу властта, той не само за името на мусулмани, той тук прави тези неща срещу властта. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше глава на тази властта и така той произвежда семето на война в Медина и
и срещу мусулманите. Той отиде при племената на арабите и срещу мусулманските жени. Той говори в своите поеми. Прави програма за убиване на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Това е такава положение, че мусулманите, които имаха много проблеми от всякъде, за тях имаха много трудни времена дойдоха. И в такава положение Кааб бин не беше такава, че да не наказват на него. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям взел тази стъпка. Мирза Башир Ахмад пише, че онези държави, които много цивилизационни, че когато хората стават срещу властта, тези власти убиват на такъв човек. Защо те обвиняват така? И другия, че защо убиваха мълчаливо така на него? Затова той каза, че трябва да помните, в Арабията нямаше такава власт, че имаше една глава. Той решава, че всеки човек и всяко племе бяха свободни, ако те искаха да решават своите проблеми. И колективно те идваха при пророка, но индивидуално те самите също решаваха нещата. В такава положение нямаше съдия, където Кааб бин Ашраф да отива и да има решение срещу него. Пари евреите, ако ще обвиняват, това беше глава на тях. Те също бяха срещу на мусулманите. Тогава нямаше нужда да отиват пари евреите. Другите племена да вземат от те 3-4 пъти искаха нападнат на Медина и нямаше справедливост от тях също. Трябва да гледате положение в това време в Медина. Гледате, за мусулманите няма се възможността, освен този път, че един човек става толкова лош и произвежда война и иска да убива на пророка и той разрушава мира на града и така да убиват на него. Това беше наказание. Че един човек да бъде убит, че да не бъдат убити заради него много невинни хора и да изчезне мира на държавата. Този Бог също казва, че измама е по-голяма от убиване. И че този договор, който беше между мусулманите и евреите, пророк саллалаху алейхи ва саллям, той не беше един обикновен човек. Той беше глава на тази власт, който беше в Медина. И той имаше сила, че да решава всичките проблеми за политика и каквото вие искате да решавате. Ако той е за мира на държавата, дава заповед, че как да бъде убит. Това не е такава нещо. След 13 века хората, които обвиняват на исляма, те нямат сила в това. По това време евреите не обвиняваха на пророка. И никога те не обвиняваха дълго време на пророка. Това беше положението. Това разказахме за Зайд. Той също беше в тази партия, която бива на Кааб. В тази партия, която беше изпратена да убиват и тези обвинения срещу исляма, които пророка саллалаху алейхи ва саллям, те бяха неправилни обвинения. Той беше за това, че той да бъде убит и пророк саллалаху алейхи ва саллям като глава на властта дал това наказание на него. Ще свършвам своето проповед за тези разкази. Нека Бог винаги на исляма да пази от всичките проблеми мусулманите. Това е положението, че те да вземат урок от тези проблеми. Те самите имат много
проблеми помежду си в държавите и мусулманските власти. Нека Бог на исляма да пази от тези проблеми и в тази епоха онзи, който е изпратен от Бога, който е дошъл да дава нов живот на исляма, нека хора да приемат на него. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.